Здравейте! Вие как оценявате решението на правителството за втори лифт на Банско? Одобряваме го на 100%. Втори лифт на Банско е необходим при всички положения. Защо е необходим? Ами за да се избегнат опашките по лифтовете, елементарно. Всъщност туризма в България трябва да се развива и това е една възможност, която не бива да изпускаме. Не мисля, че има нужда от втори лифт, има нужда от по-добра организация на първия. Нямам точно определено мнение по въпроса. Аз съм скьорка, нищо, че съм на 75 години и трябва да ви кажа, че да, нека да има втори лифт. Не втори, трети, четвърти, това е благоденствие за България. Това са пари и инвестиции. В цял свят много лифтове се пускат. Гледайте по телевизията и вижте. По 4-5 лифта има в курортите. Ние не можем два лифта да пуснем. Може ли да има опашки да се редиш 4 часа ти да се качиш горе до върха? Може ли? Това е кощунство. Кажете, че е кощунство. Какво ще стане след известно време? Гората се била унищожавала. Добре, след като спреме мините, да няма мини, ще ги заробиме богатствата долу в земята и ще режеме дърветата и ще останеме без дървета, да знаете. Това от мене го запомнете. След 10 години няма да има гора, няма да има дърва. Това пък въобще не ме интересува. Много добре. Защо добре? Защото има нужда, сигурно. Здравейте, вие как оценявате решението на правителството за втори лифт на Банско? То може би трябва да го има този лифт. От една страна, от страната на тези, които искат да карат ски и искат да се придвижат по-бързо. От друга страна, природата си е природа. Не мога да го оценя, защото не сме в положение на да кажем нещо за този лифт. Има хора, които ще го направят така или иначе. А за вас? Като цяло аз не съм скьор и по-скоро съм по-загрижен за природата. Има достатъчно лифтове, има и достатъчно места, където можем да ходим да караме ски. Така че по-скоро не съм за това да се правят втори лифтове. Може би трябва да реновираме такива, които вече са създадени, но да не изграждаме тепърва нови. Ами всъщност добра идеята, защото ще има още едно място, от което по-възрастните хора и хората, които не им се разхождат в планината, да се качват. Но някак си идеята да развалят цялата природа и така нататък е тъпа, смисъл. Не е готино да застрояваш нещо, което е прекрасно вече. А според вас? Ми тя каза доста неща и реално не знам какво мога да допълня. Да, за съм. Твърдо за, защото да. Аз просто да има там, нека има. Не знам. Но честно да ти кажа, бих предпочела на Банско да сложат лифт, колкото на море да го застроят плажата и че. Пейте, вие как оценявате решението на правителството за втори лифт на Банско? Като лошо, въобще против съм. Защо? Еми, защото подаваш им пръст, те ти отхайпат ръката. Смисъл, тази гора не трябва да се бара според мен, си остане такава, каквато е. Супер. Трябва да има. Абсолютно. Защо? По-голямо удобство. Да има лифтове още два, не един още. Повече лифтове, за да могат хората да скарат ските. За какво да чакат толкова часове на пистата да се качат? Моята внучка е скиорка. Но тя в Алпите ходи. Два пъти от към Швейцария, след това от към Франция. Но сега има бебета и ги качва на Витоша. Едното е на 4 месеца, другото е бебенце на 2 години и 2 месеца. И правят снежни човеци, играят на вулкана. Това е най-здравото нещо. А па на Банско е всяка година по два пъти. Аз съм ходил много пъти в Банско и въпреки, че ги познавам тия Туман Белев, Оня Ковачев, те са ми приятели, такова бяхме 604 дни на жълтите павета срещу Орешарски. По този въпрос аз съм срещу тях, защото съм чакал много на този лифт и всичко живо псува. И кой как може? Тръгва с самосиндикално да се качва и така. Не виждам какво ще стане на тая просека. Не е необходимо да се реже тази гора. Просто успоро на 2-3 метра, втора кабинкова линия, разбирате ли? И тази станция малко ще мръдне там нещо. Некакво нестандартно, оригинално, интелигентно, техническо решение, което само ние можем да го направим в целия свят. Ами аз съм окей. За това. Съгласен сте. Ми да, защото допринася по някакъв начин за развитието на туризма. Надяваме се това да привлечем повече туристи. Все пак, то район с това се препитава. Трябва да има.
Защо? Еми как да средят хората на под опашки на под 2 км? В цяла, в цял свет, да, тук пример и нашите, че навсякъде има достатъчно и не пречи на екологията. А то не само там, те и на другите места трябва. И